Школа за народни танци Ален Божур е част от голямото семейство на Денс Палас Варна, най-големият център за танци и аеробни занимания в града. Със своя колорит допълваме букета от жанрово разнообразие, което предлага центъра със своите 6 зали, които отговарят на съвременните изисквания за отдих и спорт, както и възможност за постигане на високи професионални достижения в комплекс Вива, квартал Левски. И така, като част от Денс Палас Варна, ние извървяхме заедно 5-годишен път, гледайки в една посока, подкрепяйки се с вяра и надежда за бъдещи успехи и проекти. Хора с различни професии и възраст, които държат на своята двигателна, музикална и танцова култура, посещават Ален Божур, школа със собствен облик, стил и традиция, за релакс, удоволствие и забава. Феноменалният в своето многообразие и въздействие български музикален и танцов фолклор продължава да вълнува по неповторим начин и съвременния човек днес, в 21 век, като печели все повече млади приятели със своята естественост, непринуденост и естетика. Поднасяйки фолклора по достъпен, иновативен начин, ние изпълняваме дълга към предците си, които са ни завещали това безценно богатство. Изграждаме се като истински родолюбци, съхраняваме традициите и културата си, защото народ, който не пази традициите си, е обречен на забвение. Ето защо сме длъжни да познаваме, съхраняваме и предаваме това богатство на децата си, защото България е доказала, че е фолклорната магия на света.